Седмата среща за тази вечер ще се проведе по професионалния правилник на ММА, 3 рунда по 5 минути, категория до 84 кг. Първи в клетката ще влезе Радостин Иванов. Assalamu alaikum, my bitch a choosy. Love her, never fuck without a rubber. Sweet yellow bone thing, I call her honey mustard. Pussy like a seashell, dick like a V12. She say I drive her crazy, I say just keep on your seatbelt. Bend it over, bust it open for me. Baby, bend it over, bust it open for me. Yeah, she say she love me, she love this dick. Come put that million dollar pussy on me, make me rich. Touch. She got that million dollar, million dollar, ooh, ooh. She got that million dollar, ooh, ooh. You know that I'm gonna do it, touch it, touch it, ooh, ooh, ooh. Make it tap out, tap out. Made a tap out, Sina made a tap out, Jet made a tap out, Hollywood the map out, million on the diamonds, million on the kitchen, millions on the Maybach, glass top ceiling, million dollar pussy, sleeping on Versace, sleeping on a Fendi, sleeping on Cavalli. Срещу него Мариан Димитров. Той е представител на град Пловдив. Занимава се с бокс от много години, с лично тегло от 84 кг и ръст от 185 см. Радостин Иванов! Срещу него е представителя на домакините от клуб ММА 300 Стара Загора с треньор Красимир Джамбазо Светкавицата. Което със лично тегло от 84 кг и ръст от 180 см, Мариан Димитров! Репер на двобоя Росен Русен.
da sapeja. Pesni junaški, pesni hajduški, pesni za vek ti vojvodi. Momi i momci, po zborove i po sedeki, junaci, po planinite, ima žep, hladni mehanik. Hey! Kad ide car, kaštala, bolgarska majka, junaška, hranila naša ta zemlja u baba. Koj to iska nekada tegli, teško mu nima šte kaža. Kad te goto ne trpi, ala sam dumam i dumam. Hey! Kad ide zaera štala, bogarska majka junaška, tak bi momci je hranila naša ta zemlja. Сошка, дише, не са, не стиска, само дише, мара. Стой там, дръж позиция. Мариане, дишай долу. Та за малко долу са ли, лек. Да, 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 да. Работи, работи. Работи, пак. Да, да. Почини малко така. Измахни твоята ръка. Да, да, да. Не, не, не. Пробай да изкараш частата. Браво, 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 браво. Дише, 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 Мариане. Мариане, дише, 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 само дише. Е, пускай на ката, да, да, дише. Каш там, пълска. Скарай частата, скарай частата. Ага, не цни, не цни. Да, не цни, не цни. Ай, скарай частата, бе, момче. Скарай частата, а. Удари с дясната. Удари с дясната, удари с дясната. Точка, точка. Мариански, поне го завърта. Точка. Поне го за главата, го придърпай. За главата го дръпни, Мариане, малко. Тошка, да, да. Не, не мачи, да си, кога си? Рядски, кази. Добре. Пони го. Тошка, дише, дише, мора. Диша. Путай главата, дише, дише, мореве. Пони му главата, главата, отзади, фани, мореве. Пути го трябва, жен, да уж малко е. Пони главата, към те. Пути го е. Браво, шо. Ръката изведи, Мариане. Дише, мара, дише. Дише. Не се отпускай, ей. Не се отпускай, че. Точно. Да, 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 да. Oh,
Красимир Джамбазо Светкавицата, треньор на клуб ММА 300 и организатор на турнира. Мариан получава и награда от Big Boy Shop.